C'était il y a 6 mois. Juste là. C'était ce lundi matin, il était 9h. Non, il était 9h10. C'était à la rentrée. Il y a un concert. Ah ouais, c'est vrai. C'était quoi déjà? Mais il neigeait ce jour-là. Mais oui, c'est ça, il neigeait. Винаги ще помните първата среща с новото Рено Клио. Последната нула преди началото на първата скоростна отсечка на Рали Хеброс, последен кръг от българския рали шампионат, 41-во издание на пловдивското състезание. Надпреварата, което трябва да определи новия рали шампион на България за сезон 2012 година, Крум Дончев и Димитър Илиев, двамата основни претенденти. Ще ги гледаме съвсем след малко в началото на надпреварата. Само 3 точки разлика между тях след Рали Сърбия. Състезанието, което през 2012 година се оказа може би най-драматичното в българския шампионат. Тази нула се кара от Огнян Герджиков, много добре познат на феновете рали пилот, който в последните сезони обаче твърде рядко има възможност да го гледаме по нашите отсечки. Сега и той е един от хората, които помагат на Рали Хеброс на завършването на това състезание след големите ралита, не само в България, но и на Балканския полуостров, защото е кандидат за кръг от Европейската рали купа през 2013 година. Тепърва предстои да се трансформират и да се променят българските ралита от 2013 година нататък. Лидерите в шампионата Димитър Илиев, Янаки Янакиев, Viva.com Rally Team и Крум Дончев, Петър Йорданов, Global Rally Team. Уважаеми приятели, искам да ви кажа, че от този момент нататък наистина за екипажите и изобщо екипите на Viva.com Rally Team и Global Rally Team наистина става много натоварено. Затова много ви моля, бъдете на безопасните места. Знам, че шоуто си заслужава да се наблюдава отблизо, но имайте предвид, скоростта на автомобилите никак не е малка. Първият етап по 41-то издание на Рали Хеброс директно на evobg.bg. Имаше интересна дискусия за това дали за първи път се излъчва в интернет на живо отсечка от българския рали шампионат. Естествено, че не, но нашата амбиция е за първи път да гледаме с толкова високо качество, с толкова много камери първият етап, който, между другото, се провежда на изключително подходящо място за автомобилно състезание, нещо, което не е било използвано до момента на територията на Пловдивския панаир, по алеите между палатите. Ще имате възможност да видите след малко и един от големите паркинги, където се събира много публика. Също до старта на отсечката също няколко хиляди човека, така че шоуто за началото на Рали Хеброс е гарантирано. Хеброс 2012 официално вече започна. Минаха на официалния старт 26 екипажа, които преди това преодоляха техническия преглед. Включително и един много интересен екипаж, номер 166. Ще го видим малко по-късно на старта на отсечката, а ние очакваме вече, тъй като би трябвало да са на часовата контрола, първите два екипажа, които ще гледаме в първата отсечка на Рали Хеброс, Димитър Илиев и неговия навигатор Янаки Янакиев е възстановен и вече след операцията, която претърпя Янаки, която не му позволи да участва на Рали Сърбия, така че ще го гледаме сега по отсечка на Рали Хеброс. Срещу него Крум Дончев и Петър Йорданов, двамата, които ще стартират заедно в първата отсечка. Две обиколки ще направи всеки един от екипажите на отсечката на територията на Пловдивския панаир с дължина 2380 метра. По две обиколки ще направи всеки един от екипажите в началото на това състезание. Петър съответно на трета позиция. Така изглежда дългата права преди официалната зона на състезанието. Единствено от лидерите в българския рали шампионат, Петър Гьошев и Димитър Спасов, пропускат Рали Хеброс. Бяха много близко до лидерството в националния рали шампионат в хода на сезона, но отпадането им в Сърбия в първия ден, защото знаете, Рали Сърбия завърза допълнително възела за българската рали титла. Състезанието беше спечелено от Крум Дончев, което му гарантира между другото и титлата в открития шампионат на Сърбия. А в началото на първия ден на състезанието, още в третата скоростна отсечка, на практика първата, която караха екипажите, тъй като първите две бяха отменени заради мъгла и лоши атмосферни условия. Още в първата отсечка малко се старта, на около 5 км се старта Димитър Илиев и
Петър Гьошев отпаднаха. След това се върнаха по системата Супер Рали за втория ден. Не успя Петър Гьошев да завърши, защото се подпали автомобила му на финала на една от отсечките. Димитър Илиев обаче завърши, взе супер точките за системата Супер Рали, бонус точките за втория ден и това му позволи да минимизира загубата на точки след победата на Крум Дончев. Преди това, знаете, сезонът започна много силно, много убедително за Димитър Илиев. Победа в Рали Средна гора, победа в Рали България. След това обаче битката стана много интересна с първото място на Петър Гьошев в Рали Твърдица. След това с победата на Пламен Стайков в Рали Стари столици, на Сливен при дебюта на състезанието в Елитер Континентал Рали Челендж. Димитър Илиев записа втора голяма победа за 2012 година. И сега стигаме до финала, както ви казах, и победата на Крум Дончев в Рали Сърбия. И сега стигаме до финала на сезона. Димитър Илиев срещу Крум Дончев в битката за победата на Рали Хеброс и за националната рали титла. Опътват се към старта първите два екипажа, които ще гледаме в първата отсечка на Рали Хеброс 2012. Сега в този момент трябва да имат свободно трасе. Ето го, Димитър Илиев и Янаки Янакиев. По правилата на италианското преследване ще стартират Димитър Илиев и Крум Дончев. Две обиколки, общо 2380 метра на всеки един от тях. В битката това кой ще поведе колоната преди утрешните отсечки в Родопите и последния финал, който ще бъде много това трасе на финала на Рали Хеброс. Броени секунди вече, може би една минутка преди началото на състезанието. Ето го Димитър Илиев. Почти през целия сезон лидер в шампионата, изместен след финала на Рали Сърбия от Крум Дончев. Успя той там да вземе бонус точките за втория ден. Все още съдията на старта не се отместил пред колата, което означава, че има още време до началото на тази първа отсечка, защото когато се отмести стартовия съдия, последните 10 секунди се дават на часовник в дясно при обратно броене за екипажа, следи ги навигатора, естествено и пилота, и трябва да стартират на нулата фотоклетка, както знаете, толкова актуалните в българския пистов шампионат фотоклетки следят за началото на старта на всеки един етап и естествено за да няма фал старт при подтеглянето. Ще видим и при старта на Крум Дончев, къде ще се засекат двата автомобила на трасето на територията на Пловдивския панаир. Ето съвсем след малко готов е и Крум Дончев за началото на състезанието. Това е Крум от по-далечен план. Трябва да стартират едновременно, естествено 19:08 началото на първата отсечка на Рали Хеброс. Физическото възпитание и спорта и, разбира се, Димитър Илиев срещу Крум Дончев, буквално с оглед на малката разлика между двамата в класирането, който завърши по-напред на Рали Хеброс от двамата. Той ще бъде новия шампион на България. 6 победи, ако не се лъжа, за Димитър Илиев в това състезание и начало на отсечка за Димитър Илиев и Крум Дончев. Едновременен старт и на двамата. Доста нагънато трасе с малко дълги прави и завои оформени от, надявам се, бали, които няма да бъдат разместени. Много малки ще бъдат разликите в тази отсечка, може да бъдете сигурни. По-малко от 2400 метра. Знаете, че в първата отсечка ралито няма как да бъде спечелено, може само да бъде загубено. Дали Средна гора успя да докаже това за Крум Дончев. И се надяваме обаче, че и двамата ще бъдат много внимателни, защото голямата битка предстои утре по класическите отсечки в Родопите над Пловдив. Това е шоу за публиката, която не е никак малко, на територията на Пловдивския панаир. Ще ви предложим, или поне ще се опитаме, ако техниката ни позволи, естествено кадри в реално време и от участието в тази първа отсечка на Игнат Исаев. Имаме камера в неговото Мицубиши. Знаете, Игнат Исаев и Пламен Стайков, двамата най-атрактивни, може би, пилоти през сезон 2012 година. Да видим сега финала за Крум Дончев и Димитър Илиев. Начало на втората обиколка за двамата. Каква ще бъде разликата между тези два автомобила? Версия Супер 2000, Димитър Илиев срещу Крум Дончев. Пилотите, които на практика имат най-много титли
в България от началото на новия век, по времето, когато в нашия рали шампионат участваха и автомобили от Формула 2 с един двигателен мотор, с атмосферни мотори. След това, когато бяха въведени автомобилите от група N, помните, може би за последно, титулата се решаваше в последното рали през 2005 година, само че в рали Сърбия Ясен Попов срещу Димитър Илиев. Тогава Димитър Илиев отпадна, Ясен Попов успя да вземе титулата с една победа. Сега отново, за радост на феновете, които ще гледат отсечките на живо в Пловдивския Балкан, тези двама пилоти ще трябва да определят кой ще спечели националната титла в самия край на сезон с един толкова труден, толкова дълъг, разтегнат във времето сезон. Да видим сега последни метри за Димитър Илиев и Крум Дончев. Очакваме естествено. И така сега финала. Техните времена. Ето го летящия финал. Мисля, че тук време е на Димитър Илиев и Крум Дончев. Получават сега и двамата аплодисменти за атрактивното каране на територията на Пловдивския панаир. Очакваме времената и на двамата на финала на тази първа отсечка. Успешно начало за Крум Дончев и Димитър Илиев. Много силно начало. Аплодисменти виждате и за двамата. 26 автомобила на старта на Рали Хеброс, което означава, че ще гледаме 13 двойки тази вечер. Да се надяваме, че няма да бъдат много по-малко и утре, когато е последната отсечка от Рали Хеброс. Така смятам да изпращаме всички останали. Все още не се излезе времената Спортен клуб Мегапорт, на Димитър Илиев и Крум Дончев. Следващата двойка автомобили ще ви кажа времената на първите двама пилоти, когато те излязат. Веднага след тях Пламен Стайков, победителя в... Титлата все още не е решена. Точките са в полза на Крум Дончев за разлика от това в генералното класиране. 2.21.9 времето на Крум Дончев, 2 минути 21 секунди и 9 десети за 2380 метра. Доста нагънато трасе по алеите на Пловдивския панаир срещу Пламен Стайков, Игнат Исаев и Милен Илиев. Две от най-бързите Мицубиши, ако не най-бързите в българския личен шампионат. Знаете, с биоетанол състезават двамата през сезон 2012 година горивото, което беше специално разрешено от Българската федерация по автомобилен спорт за участие в нашия шампионат. Малко по-късно в хода на сезона. Може би точно тези автомобили от група R и група N ще бъдат по-атрактивни за публиката. И сега Пламен Стайков и Игнат Исаев един срещу друг на територията на Пловдивския панаир. Може би някакви проблеми с времето на Димитър Илиев. Все още не е излязло след края на първата отсечка. Казах ви 2.21.9 постижението на Крум Дончев. Да видим как ще се справят Игнат Исаев и Пламен Стайков. Точно 2 десети. Разликата между Крум Дончев и Димитър Илиев напълно очаквано в една толкова къса отсечка с много малки разлики. 2 десети от секундата, макар и малка, но първа преднина за Крум Дончев в началото на това състезание. Битката между двамата продължава, може би обаче в тази първа отсечка Игнат Исаев и Пламен Стайков ще излъчат новия лидер в Рали Хеброс 2012 година. По-висока скорост направите до някъде, може би по-атрактивно минаване през завоите за двамата пилоти, които стартираха във втората двойка в първата отсечка на Рали Хеброс. Още веднъж 2.21.9 за Крум Дончев. В началото на Рали Хеброс на 2 десети от секундата след него Димитър Илиев. Сега по трасето са Пламен Стайков и Игнат Исаев. Спомняте си участието на двамата в Рали Сливен при първото издаване на състезанието като кръг от Интерконтинентал Рали Челендж. Не бяха включени точно заради горивото, което те използват. Не бяха включени в общото класиране за ARC, но пък пуснати да стартират след колоната, събраха огромна част от овациите на публиката по отсечките край Сливен. За съжаление и Пламен Стайков и Игнат Исаев нямаха възможност да ги гледаме достатъчно много през 2012 година. Стайков пропусна Рали България, Игнат Исаев също с ограничена програма, а Пламен Стайков може би е пилота в челото, който извади най-лош късмет през този сезон. Спукани гуми в първата половина на сезона и сега край на отсечката за
Игнати Саев и Пламен Стайков. Да видим първите двама времената, които ще постигнат двамата пилоти. Още веднъж Крум Дончев 2.21.9 в първата отсечка на 0,2 от секундата. Зад него Димитър Илиев. Очакваме сега времената на Пламен Стайков и Игнати Саев. По-слаб резултат за Димитър Илиев и Янаки Янакиев. Игнати Саев пилот на Октан Тим в времената на втората двойка. И Пламен Стайков, който смени тима си от Евроком на Мегапорт в средата на сезона. Опътват се вече към стоп финала след края на тази отсечка. Двамата пилоти, които гледахме току-що. Чакаме времената. Георги Василев, Стефан Добрев. Чакаме времената на Игнати и на Пламен Стайков, а веднага след тях на старт застават Георги Василев и Николай Пълнов. Изключително интересна двойка. Георги Василев също с не много стартове в ралицата през 2012 година. Ето го Георги Василев. Готов за старт с много силно представяне в рали Сливен, неговото домашно състезание. И срещу него Николай Пълнов и Нели Димитрова. За стартов номер 6. Времената сега на предишната двойка. Игнати Саев, новия лидер в рали Хебро след първата. Изключително мощното 2.17.2. Много силно време с над 2 секунди по-бърз от Крум Дончев. Не за първи път ще се случва да диктува. Веднага след него Пламен Стайков 2.18.8, така че 1 секунда и 6 в полза на Игнат след първата отсечка. Успяха да изместят по-назад в класирането двамата пилоти на автомобили версия Супер 2000. Пламен Стайков и Игнати Саев, окупирайки първите две позиции, а Георги Василев срещу Николай Пълнов. Казах и Николай Пълнов, един от най-постоянните пилоти в планинските и пистовите състезания в последните години. А негов навигатор в това състезание е Нели Димитрова. Също една дама, която доста време имахме възможност да я гледаме в планинския шампионат с един Сеат Ибиза. На практика Колю Пълнов е човека, който й помагаше да направи първите и следващите стъпки в автомобилния спорт. Така че сега Николай Пълнов, за когото рали Хеброс е домашно състезание срещу Георги Василев, един от най-бързите сливенски пилоти в новата история на автомобилния спорт, докато те двамата са на път към края на първата си обиколка в супер специалния етап, с който започва рали Хеброс. Още веднъж класирането до момента след първата отсечка. Игнати Саев с 2 минути 17 секунди и 2 десети. Веднага след него на втора позиция Пламен Стайков. 1 секунда и 6 десети разликата между двамата. И след тях Крум Дончев 2.21.9 и на още 2 десети от секундата зад него Димитър Илиев. Страхотна атмосфера тук в Пловдивския панел. Събра се доста публика за началото на състезанието. Раздават се пилотите в първите състезателни метри. Още веднъж ви казвам, тази отсечка изцяло проектирана, създадена за публиката. Тук имат възможност да усетят, да видят отблизко автомобилите, феновете буквално да ги помиришат, защото доста сериозно. Проблем е тук за Николай Пълнов на един от завоите. Разбута ограниченията на трасето. Да се надяваме, че това не го е забавило. И тази битка, третата двойка, също ще бъде много спорвана. Може би ще окупират челото автомобилите от група N срещу пилотите, които карат автомобили версия Супер 2000. В дългите отсечки утре трасетата са така подбрани, че има шанс колите от група N с своите турбодвигатели с по-високата максимална скорост, въпреки по-голямото си тегло, имат шанс да се борят за челни позиции, дори за първите места в отсечките. Отсечката Здравец е типичен пример за това. Там феновете и специалистите, които гледаха подготовка на състезанието, бяха категорични, че Пламен Стайков е основният фаворит за първата позиция в този етап. Ще видим какво ще поднесе утрешния ден и на лидерите, и на претендентите за челни позиции. И още нещо ви казвам, това е състезанието, което ще определи новия рали шампион. Край на етапа сега за Георги Василев и Николай Пълнов. Изчакваме времената и на двамата. Още веднъж Игнати Саев пред Пламен Стайков, Крум Дончев и Димитър Илиев. Първите 4 в класирането. Очакваме сега времената на Николай Пълнов и Георги Василев. 2 десети, 2.18 третата двойка пилоти, 8 които гледаха феновете. Около секунда и 6 десети разлика. В първата отсечка Пловдив 1, както е официалното име трети остават Крум Дончев, на този етап, тези 2380 метра на територията на Пловдивския панер. Ние очакваме вече на старт следващите два екипажа, които ще гледаме. Също много интересна двойка. Стоян Апостолов, Павлина Апостолова.
Стоян с Апостолов, Subaru Impreza 42 срещу години Григор в Григоров и спорта Йордан Батаклиев с и Mitsubishi вече Lancer член на Evo 9. управителния съвет на БФА. Не пропускайте Павлина Апостолова, да неговата обърнете дъщеря, внимание на замества Григор Григоров. Новия шампион в внучката, планинския шампионат в която групи А и Н, партнираше един от на пилотите, Стоян Апостолов в стартирал по-голямата част преди да от навърши шампионата 18 тази години година. в нашия сега шампионат. Стоян Апостолов, Какво Павлина сега Апостолова, показва разбира там се, Леонид Бургас, Subaru Колю Impreza, Пълнов в на клас 3. Също в клас 3 организаторите? кара Може би в своето дебютно рали Григор може би Григоров, ограничителите, които Гришата, разбута Йордан Батаклиев, в Боил хода Автомотор Спорт, Mitsubishi на Lancer първата Evo 9, отсечка. шампионски автомобил на Димитър Илиев в Или пък ръцете падна на нещо Григор там. Григоров. Дами и господа, Ще видим искам да ви съвсем кажа, малко. че Ето този млад Николай пилот е на Пълнов. едва 17 години. В преходите Йордан Батаклиев ще кара автомобила, докато в някакви специалните проблеми етапи, с както и сега. огражденията Младия на и много трасето. Да се надяваме, надежден че няма те да попречат на бъдещ следващите екипажи, пилот които от вече са на Junior старт. VRC. Разчиства се Младежката сега академия максимално световен бързо шампион трасето. е целта, в която се е прицелил Григор Григоров в гришата. Затова спря Пълнов, неговият баща, за да покаже, целият екип на Була Автомотор Спорт стои за този проект. има нещо През наредно годината им на Министерството на трасето. физическото възпитание и спорта, начало с министър Капак от Нейков шахта, също, естествено, който може да предизвика доста подкрепата поражения си. по всеки един от Освен автомобилите. това, Спуканата гума ще е най-малкото при такъв удар с такава висока скорост, точно на правата. Връщаме се сега на времената в тази отсечка. Николай Пълнов и Георги Василев. С Пето време за Николай Пълнов, шести Георги Василев. Сега вече да ви съобщя резултатите. 2.25.2 за Николай Пълнов Пламен Стайков, Крум Дончев и 2.32.4 за Георги Николай Василев. Пълнов Доста с по-внимателно начало на шести рито резултат. за Георги Василев, така че остава Две начало минути, Игнат Исаев, следван от 25 Пламен Стайков, секунди, Крум след Дончев и ако не Димитър се Илиев. лъжа, Сега, всъщност, ветерана Стоян Апостолов, много интересна двойка. Ветерана Стоян Апостолов с много години в ралитата, в Точно пистите, така. в български шампионати срещу Григор Григоров. Казах ви, 17 годишния Григор Григоров, който дебютира тази година в българския автомобилен спорт с титла в планинския шампионат с този автомобил Mitsubishi Lancer от група N. Първо място за него в групите А и N в планинския шампионат. C'était il y a 6 mois. Juste là. C'était ce lundi matin, il était 9h. Non, non, il était 9h10. C'était à la rentrée. Ah ouais, c'est vrai. C'était quoi déjà? Mais il neigeait ce jour-là. Mais oui, c'est ça, il neigeait. Винаги ще помните първата среща с новото Рено Клио.